Ей, днес е ден за креативност. Обикаляме по улиците с Петя. Тя снима графити. Влезе. Ето го малкият треспасър. Влезе в двора на едно фитнес студио да направи снимка. Каза, че ще щели да видите резултата днес. Може би по-късно или утре. Аз по-късно в видеото ще кажа какво всъщност снимаме ние. Лова на бомби върви перфектно. Естествено минахме по Воден, където беше на тъмно много отдавна. И има достатъчен стрит арт тук. Естествено после отиваме към Климент, тъй като и там има доста бомби. И мисля, че Петя всъщност ще направи снимките доста по-бързо, отколкото очакваше. Петя, тук на листото правя последната снимка. Може би смята, ето... Последната в този район. Може би Петя смята, че тази симпатична котка е листо. Не знам. Мац, лист. Между другото има голяма възможност аудиото ми да е гадно и да клипва. Не съм си наместил нивата. Добре се движим. Петя може би вече събра едно. 30 снимки направи ли? Да. Отиваме да направим една бърза обедна почивчица. После продължаваме с кафенце. Това е. След Климент Петя си намери още доста мишени. Само, нали, да не кажем, че аз лентяйствам и нищо не правя. Така. За Гергьовден излязохме да обядваме. Петя си забрави шапката. Да видим сега какво ще се случи. Тя се сети с нощи, което беше петък, 2 дни по-късно. Сети се, че си е забравила шапката, после се сети и къде. Нека да видим сега. Дали шапката и още я пазят или е заминала. Ей! Нямаш смисъл да си поръчваш 2 нови шапки. Не, аз ги бях поръчала вече, преди да разбера, че съм е загубила. Но мириши на турски ресторант. Но вкусно. Хубаво борице. Сега мисля, че имаме нужда от кафе. Малкият фотограф. Изведи поне този фотоапарат в чантата. Петя, иначе за поредна седмица си взима фотоапарата и щяла да снима. Добре, видеото с телефона хубаво. Покажи поне, че носиш фотоапарат наистина. Ти да видиш. Кафенце, може би нещо сладичко. Защото буритото не ми стигна.
Я да видим сега пекан тартчето как е. Тарт с пекан, не е пекан тарт. Аре бе, смей се. Любимия ми dead joke, не знам дали някога съм казвал. What's brown and sticky? A stick? Gotcha. Ела да го пробваш. Правим ASMR видео ли? ASMR видео ли правим? Ще застана да микрофона. Да. Много добре. Тарта е за нас. О, да. Не знам дали вътре се чуваше, тъй като музиката беше доста силна. Пекан тартчето, не пекения тарт. Беше много готин. Взехме кафенцата, сгънахме набързо тарта. Пети се забрави лището, разбира се. Връща се сега обратно до кафенето да го вземе. Чакам тук и се наслаждавам на моето безкофеиново кафенце. Лова на графити продължава. На Морска гара сме. Естествено, мястото, където се провеждаха стрит фестовете на времето. Вътрешната страна е пълна с бомби. Да видим какво е състоянието. Да, давно не бях идвал тук. Тази година още не съм идвал за риба. Но мисля, че е време и това да направя. Еди, ще кажеш ли вече какво снимаш или защо го снимаш? Набираме други доброволци, които да ни помагат за организирането на националния скаутски лагер. Затова забавно видео за тях. Обеща днес да е готово. Да, ще го сгубя. Аз не се чувам, но все тая. Ще го сгубя днес, да. Днес трябва да е готово, за да го пуснем най-късно утре. Пак съм оператор. 3 часа по-късно някой не може да запали много кофти. Идва и мотор, още по-кофти, но 3 часа по-късно графити хънта приключи. Имаме 100 снимки. Не е зле. Доволни и се прибира, вече много мързя. Чао и до нови срещи. Добре, графити хънта почти беше приключил. Това ни е финалната спирка. И вече след това наистина се прибираме. Сега Петя ще излющи боята и ще излезе някой да я набие. Или може би не.